Беше поредната натоварена вечер в ресторант «Златна рибка» в сърцето на София. Сред шума от разговори и прибори, Елена, млада жена на около 30 години, обслужваше масите с присъщата си ефективност. Тя се движеше между клиентите с усмивка, макар и изтощена от дългия ден. Ресторантът беше нейното второ семейство, а колегите и чата хора, с които споделяше трудностите на ежедневието. В този момент на вратата се появи Джиен Петров, име, което отекваше в бизнес средите на България. Милиардер, строителен магнат, чието име често се свързваше с пишни проекти и още по-пишни скандали. Той влезе с онази надменност, която само безграничното богатство може да даде. Сякаш въздухът около него се разреждаше за останалите. Елена го познаваше добре. Той беше редовен клиент. Винаги поръчваше най-скъпото вино и ястие и винаги се държеше с леко пренебрежение към обслужващия персонал. Тази вечер не беше по-различна. Гейн Петров се настани на любимата си маса до прозореца и с жест на ръка призова Елена. Тя пристъпи към него, готова да запише поръчката му. Той я погледна надменно, без да крие отекчението си, и поръча бутилка от най-скъпото френско червено вино, последвано от специалитет от морски дарове. През цялото време той не я погледна в очите, а погледът му блуждаеше из ресторанта, сякаш търсеше нещо по-достойно за вниманието му. Елена изпълни поръчката му безупречно. Виното беше сервирано с нужната прецизност, ястието пристигна топло и апетитно. Ген Петров се хранеше бавно, без да показва никаква оценка за усилията на кухнята или обслужването. Накрая, когато вечерята приключи и сметката дойде, той я прегледа внимателно, извади пачка банкноти и плати точната сума. Нито стотинка отгоре. Когато Елена се върна с рестото, той го прибра демонстративно в портфейла си. След като се изправи от масата, той я погледна право в очите. В погледа му имаше смесица от лека усмивка и презрение. Надявам се, че не сте очаквали нещо повече, каза той с бавен, отчетлив глас, който сякаш искаше да бъде чут от всички наоколо. Вашата работа е просто да сервирате. Думите му прозвучаха като шамар в тишината на масата. Гиен Петров се обърна и тръгна към изхода, оставяйки след себе си усещане за студ. Елена пое дълбоко въздух. Гърдите й се стегнаха, но тя не позволи на емоциите да я завладеят. Вместо да се разстрои видимо, тя го погледна спокойно и каза тихо, но ясно, така че само той да може да я чуе. Разбира се, господине, всеки получава това, което заслужава. Гиен Петров спря за момент. Раменете му се стегнаха. Той се обърна бавно и я погледна изненадано. Изражението му се промени, сякаш не очакваше такъв отговор. За миг двамата се вгледаха един в друг, милиардерът, свикнал да унижава, и сервитьорката, която отказваше да бъде унизена. След секунда, която изглеждаше като цяла вечност, той се завъртя и излезе от ресторанта, оставяйки вратата да се затвори с лек трясък. Докато той излизаше, погледът на Елена падна върху масата. Под празната чиния, където преди малко е стояла сметката, беше оставена малка, сгъната бележка. Не бяха пари. Понякога най-голямата празнота не е в джоба, а в душата, прошепна си тя, докато посягаше към бележката. Сърцето й забърза. Какво можеше да пише на нея? Елена разгъна бележката, а погледът й се променяше от объркване към шок, после към решителност. Това не беше просто обида, а нещо повече. Нещо, което щеше да промени всичко. Какво пишеше на тази тайнствена бележка? Преди да продължим, абонирайте се за канала и ни кажете откъде гледате в коментарите. Животът на Елена беше далеч от блясъка и лукса, в който живееше Джиен Петров. Тя обитаваше малък апартамент в един от по-старите квартали на София. Люлин, място, където панелните блокове се редяха един до друг, а ежедневието беше белязано от борба за оцеляване. Беше сама, без семейство, след като майка й почина преди няколко години, оставяйки я да се справя сама със света. Баща й беше напуснал семейството, когато Елена е била още дете, и от тогава не поддържаха връзка. За да свързва двата края, Елена работеше на две места. През деня беше сервитьорка в Златна рибка, а вечер, след като ресторантът затвореше, тя обличаше работна престилка и почистваше офиси в центъра на града. Ежедневието й беше строго разграфено. Ставаше рано, преди изгрев слънце, за да хване първия автобус, пътуваше през целия град, за да стигне до работа, готвеше си прости, но питателни ястия за вкъщи, за да спести пари. Въпреки всички трудности, Елена беше трудолюбива, честна и горда жена. Тя ценеше добротата и уважението повече от всичко друго и вярваше, че всеки човек, независимо от неговото обществено положение, заслужава достойно отношение. Ресторант «Златна рибка» беше средностатистическо заведение, което привличаше разнообразна клиентела.
От обикновени работници, които идваха за обедното меню, до бизнесмени, които провеждаха срещи на по чаша кафе. Елена познаваше повечето редовни клиенти, знаеше предпочитанията им и винаги ги посрещаше с топла усмивка. Ресторантът беше нейното убежище, място, където можеше да бъде себе си, въпреки тежестта на живота извън него. Ген Петров, от друга страна, беше фигура, която често доминираше в новинарските емисии и бизнес рубриките. Той беше известен строителен магнат, чието богатство се измерваше в милиони. Но заедно с богатството си, той беше известен и със своето грубо и арогантно отношение към хората, които смяташе за по-нисши от себе си. Елена го беше обслужвала много пъти през годините, но никога не беше показвала какво мисли за него. Винаги го беше намирала за неприятен, с онази особена аура на самодоволство, която притежават хората, свикнали да получават всичко. Въпреки това, днешната му проява беше различна. Той беше открито пренебрежителен, дори унизителен. Елена си спомняше и други случаи, когато Ген Петров беше груб или правеше унизителни коментари. Например, веднъж ти беше казал, че служителите на обслужването трябва да знаят мястото си, докато тя му доливаше вода. Друг път я беше накарал да му донесе нова салфетка, защото предишната била нечиста, въпреки че тя беше безупречна. Тези малки знаци на напрежение се бяха натрупвали с времето, дразнейки я, но тя винаги успяваше да запази професионалното си отношение. Тя беше свикнала да преглъща обидите и да продължава напред, защото знаеше, че това е част от работата. Но днешната му реакция, този нулев бакшиш, придружен от онези думи, бяха като последната капка, която преливаше чашата. Докато разгъваше бележката, която Гън Петров беше оставил, Елена знаеше, че това няма да е просто поредната обида, която ще преглътне. Нещо в нея се беше променило. Погледът й вече не беше объркан, а изпълнен с решителност. Това не беше край, а начало. Елена си спомни първия път, когато Ген Петров посети Златна рибка. Беше преди около 2 години. Тогава той беше различен, учтив, дори любезен. Остави добър бакшиш, похвали кухнята и обслужването. В онези дни той изглеждаше като всеки друг успешен бизнесмен, който цени качествената услуга. Елена си помисли, че може би е намерила един от малкото богати хора, които не са изгубили връзка с реалността. Но това впечатление бързо се изпари. С течение на времето, с нарастването на състоянието му и славата му, отношението на Ген Петров започна да се променя. Той ставаше все по-изискващ, по-арогантен. Учтивостта му се изпари, заменена от онази характерна надменност, която бележише всеки негов жест. Елена стана свидетел на тази трансформация и постепенно осъзна, че първоначалното й впечатление за него е било заблуда. Той не беше просто успешен, той беше студен и безчувствен. Имаше много примери за неговото унизително отношение. Един път, докато му сервираше вода, той я накара да му донесе нова чаша, защото тази изглежда мътна, въпреки че водата беше кристално чиста. Елена знаеше, че това е просто начин да покаже власт, да я накара да се чувства незначителна. Друг път я обвини, че е забавила поръчката му, въпреки че забавянето беше по вина на кухнята, и каза с остър тон: "Нямаш ли си часовник, момиче?" Тя преглътна унижението, извини се професионално и продължи напред, но думите му оставиха горчив вкус в устата й. Веднъж, пред други клиенти, ей направи забележка, че не се усмихва достатъчно, въпреки че тя беше изтощена от работа след дълга и натоварена смяна. Сякаш нейната усмивка беше негово право, а не проява на добронамереност. Най-обидното беше, че той винаги плащаше сметката с точна сума, без бакшиш, като демонстративно прибираше рестото, дори и да бяха само стотинки. Това беше ясен сигнал. Той не оценяваше нейния труд, не вярваше, че тя заслужава нещо повече от минималното. Тези епизоди се повтаряха отново и отново, наранявайки Елена всеки път. Тя се чувстваше невидима, сякаш нейната работа и усилия не означаваха нищо. Сякаш беше просто машина, която изпълнява заповеди без право на чувства или достоинство. Често се връщаше вкъщи изтощена и унизена с тежест в гърдите, но въпреки всичко, тя винаги успяваше да се вдигне. Спомняше си думите на майка си: "Достоинството не ти го дават, ти си го пазиш." И Елена упорито пазеше своето достоинство, дори когато светът около нея се опитваше да й го отнеме. Случаят с нулевия бакшиш не беше изненада за нея. Това не беше изолиран инцидент, а върхът на айсберга, кулминация на години на пренебрежение и унижение от страна на Ген Петров. Това беше последната капка, която преля чашата на нейното търпение. Но този път, вместо да преглътне обидата и да продължи напред, нещо в Елена се пречупи. Докато държеше бележката в ръка, тя почувства не само болка, но и гняв и решителност.
това не беше краят на историята, а началото на нейното възмездие. Тя знаеше, че трябва да направи нещо, не само за себе си, но и за всички онези, които са били унижавани и пренебрегвани от хора като Ген Петров. Бележката в ръката й не беше просто лист хартия, тя беше ключът към нещо по-голямо, към възможност за промяна. След като прочете бележката, Елена разбра, че това не е просто поредната обида, а възможност. Думите на Ген Петров, изписани набързо върху късче хартия, бяха пропити с презрение, но за Елена те бяха като предизвикателство. Тя реши, че е време да спре да бъде жертва на чуждата арогантност и да си върне достоинството, което толкова упорито се опитваха да й отнемат. Бележката гласеше: ако искаш да си спечелиш нещо повече от мизерна заплата, ела утре в офиса ми в 9 сутринта. Знам, че си умна. Ген Петров. Всяка дума беше като удар, но Елена усети как гневът й се превръща в студена решителност. Той я смяташе за умна, но в същия момент я унижаваше, подразбирайки, че единствената работа, която би й предложил, е чистачка. Това беше подигравка, покана за интервю за работа като чистачка в неговата компания, но с унизителен тон. Той искаше да я види да пълзи, да го моли за милост, да приеме всяка троха, която той благоволи да й подхвърли. Но Елена имаше друг план. Тя щеше да приеме поканата, но не като молител, а като човек, който има ясна цел и собствена програма. През останалата част от нощта, докато градът спеше, Елена не мигна. Вместо да се отдаде на униние, тя се зае с систематично проучване на Ген Петров и неговата империя. В ерата на информацията дори най-потайните бизнесмени оставят следи. Тя използваше стария си лаптоп, ровейки се из публични регистри, новинарски архиви, финансови отчети и всяка налична онлайн информация. Търсеше пукнатини в бронята му, слабости, които той се опитваше да скрие. Откри, че зад фасадата на успешния строителен магнат се криеше човек, замесен в няколко съмнителни сделки. Имаше данни за забавени плащания към подизпълнители, неясни инвестиции в офшорни компании и дори слухове за пране на пари. Една конкретна сделка с компания на име Бетонна мечта ООД привлече вниманието й. Тази компания беше регистрирана на името на близък роднина на Ген Петров, но всички следи водеха към него. Изглеждаше, че той прехвърля активи и се опитва да скрие финансови проблеми, които можеха да имат сериозни последици за неговия бизнес и репутация. Докато през деня тя беше обикновената сервитьорка, която обслужваше клиенти с усмивка, вечер тя се превръщаше в детектив, търсещ истината. Тя запазваше спокойствие и обичайното си поведение пред колегите си, но вътрешно кипеше от решителност. Всеки факт, всяка цифра, която откриваше, подхранваше огъня в нея. Тя не искаше просто да му даде урок, тя искаше да му покаже, че не е просто сервитьорка, а човек с ум, достоинство и сила, който няма да бъде тъпкан. Мотивацията й не беше да го унижи публично, поне не по начина, по който той унижаваше нея. Тя искаше да му покаже, че всеки човек има стойност, независимо от банковата си сметка. Искаше да му докаже, че пренебрежението и арогантността имат цена. Елена не търсеше отмъщение, а справедливост. Тя вярваше, че всеки заслужава уважение и че никой не е над закона или над човешкото достоинство. На сутринта, когато слънцето изгря над София, Елена се облече в най-добрата си рокля. Не беше скъпа, но беше чиста и елегантна. Косата й беше прибрана на спретнат кок, а в очите й гореше огън. Тя не носеше униформа на сервитьорка, нито престилка на чистачка. Днес тя отиваше в офиса на Ген Петров като равен, като противник, който е готов за битка. В чантата си носеше не само бележките от проучването си, но и увереността, която бе събирала през всички тези години на унижения. Тя беше готова да му покаже, че дори най-малките хора могат да имат най-голямата сила, когато се борят за своето достоинство. Пътят към решението беше извървян, сега предстоеше голямото разкритие. Точно в 9 сутринта Елена пристигна пред внушителната офис сграда на Ген Петров. Сградата се извисяваше над останалите, символ на неговата власт и богатство. Вътрешността беше модерна и лъскава, пълна с мрамор и стъкло. Рецепционистката, млада жена с строго изражение, я погледна въпросително, но Елена произнесе името на Ген Петров с такава увереност, че жената веднага я насочи към асансьора. Когато вратите на асансьора се отвориха на последния етаж, Елена видя Ген Петров да я чака пред кабинета си. Той изглеждаше изненадан, че тя наистина е дошла. На лицето му се появи цинична усмивка, изпълнена с превъзходство. Ето те и теб, започна той, гласът му беше изпълнен с присмех. Знаех си, че ще дойдеш. Значи си готова да чистиш тоалетни за мен, а? Елена го погледна спокойно, без да трепне. В нейните очи нямаше и следа от страх или унижение.
Тя беше подготвена за това. Дойдох, господине, но не за да чистя тоалетни, отвърна тя, гласът й беше тих, но твърд. Дойдох, за да поговорим за вашите инвестиции в Бетонна мечта ООД. Лицето на Ген Петров пребледня. Усмивката му изчезна, заменена от шок и объркване. Той не очакваше подобен отговор, нито пък споменаването на тази конкретна компания. Какво знаеш ти за моите инвестиции? Попита той. Гласът му вече не беше толкова самоуверен. Елена влезе в кабинета му без да чака покана и седна на един от столовете пред масивното му бюро. Тя отвори елегантната си чанта и извади няколко разпечатани документа и бележки. Знам, че Бетонна мечта ООД е регистрирана на името на вашия братовчет, Геен Георги Петров. Започна тя, изброявайки фактите с хладнокръвие, което го изненада. Знам също така, че през последните 18 месеца сте прехвърлили значителни суми към тази компания, които в последствие са били изтеглени в брой или пренасочени към офшорни сметки. Знам и за забавените плащания към няколко подизпълнители, които са ви съдили и са спечелили делата си, но не са получили парите си, защото сметките на вашата основна компания изглеждат празни, докато Бетонна мечта процъфтява. Тя продължи да изброява конкретни дати, суми и имена на компании, които Ген Петров беше използвал като параван. Говореше за схеми за пране на пари, за укриване на данъци и за съмнителни сделки, които нарушаваха редица закони. Елена показваше, че е направила проучване и знае много повече, отколкото той можеше да си представи. Всеки факт, всяка цифра, която изричаше, беше като удар в стомаха за Ген Петров. Той седеше зад бюрото си, втренчен в нея, лицето му ту почервеняваше, ту пребледняваше. Имам копия от всички тези документи, каза Елена, посочвайки купчината пред себе си. И имам и свидетелски показания от няколко от вашите бивши служители, които са били уволнени, защото не са искали да участват в тези схеми. Те са готови да говорят. Ген Петров се опита да си поеме дъх. Какво искаш? Попита той. Гласът му беше дрезгав. Пари ли? Колко? Елена поклати глава. Не искам пари за себе си, господине. Моите искания са други. Тя го погледна право в очите. Искам да дарите значителна сума на местна благотворителна организация, която подпомага самотни майки и хора в нужда. Сума, която да е достатъчна, за да промени живота на много хора. Искам също така да направите публично извинение за арогантното си поведение към мен и към всички хора, които сте унижавали през годините. Искам да признаете, че човешкото достоинство е по-важно от всяко богатство. Ген Петров се изсмя нервно. Публично извинение? Ти си луда. Никой няма да повярва на една сервитьорка срещу мен. Може би, отвърна Елена спокойно, но ако не го направите, ще предам цялата тази информация на съответните органи, прокуратурата, данъчните и на медиите. Уверявам ви, че ще има достатъчно доказателства, за да започне сериозно разследване, което ще разруши не само вашата репутация, но и цялата ви бизнес империя. Тя му подаде малко листче. Имате срок от 24 часа. Това е името на благотворителната организация и банковата им сметка. Очаквам извинението ви да бъде публикувано в националните медии. Ген Петров беше шокиран и ядосан, но осъзнаваше, че Елена има доказателства. Той се опита да я заплаши, да я сплаши, но тя остана спокойна и уверена. Всяка негова заплаха се разбиваше в нейната стоманена решителност. Той виждаше, че тя не блафира. Елена стана от стола и тръгна към вратата. Преди да излезе, тя се обърна. Изборът е ваш, господине, но помнете, всеки получава това, което заслужава. Вратата се затвори зад нея, оставяйки Ген Петров сам в кабинета му, сред купищата документи, които сега изглеждаха като доказателства за неговия провал. След 24 часа, както беше обещала, Елена провери новинарските сайтове и телевизионните емисии. И ето, там беше. Неловко, видимо принудено, но все пак публично извинение от Ген Петров. В изявлението си той говореше за недоразумения и грешки в комуникацията, но признаваше, че е проявил неуважение към хора от обслужващия персонал, за което искрено съжалява. По-важното бе, че беше обявено и дарение от значителна сума за благотворителната организация, която Елена му беше посочила. Въпреки че репутацията му беше накърнена, а бизнесът му претърпя сериозни загуби заради изплувалите слухове и започналите проверки, Ген Петров беше принуден да изпълни условията и Елена не изпита триумф или злорадство. Вместо това почувства дълбоко удовлетворение. Тя беше постигнала целта си не да го унищожи, а да го принуди да погледне отвъд собственото си его и да признае стойността на човешкото достоинство. Тя беше доказала, че дори един милиардер може да бъде държан отговорен за действията си. След тази случка,
Животът на Елена пое в съвсем нова посока. Тя напусна работата си като сервитьорка в до Златна рибка. Вече не можеше да се върне към старото си ежедневие, знаейки каква сила притежава. С спестяванията си и малкото наследство, което майка й беше оставила, тя записа вечерен курс по счетоводство и бизнес администрация. Денем работеше на непълен работен ден в малък офис, където можеше да прилага новите си знания, а вечер учеше усърдно. Нейната история бързо се разчу. Не толкова заради скандала с Ген Петров, колкото заради тихата й решителност и интелигентност. Хората я гледаха с уважение, а някои дори я търсеха за съвет. Елена вече не беше просто сервитьорка, а жена, която беше открила силата си и беше вдъхновила мнозина. Тя осъзна, че достоинството и самоуважението са по-ценни от всякакви пари. Урокът, който научи, беше дълбок и трансформиращ. Всеки човек, независимо от социалното си положение, заслужава уважение. Никой не е по-малко ценен заради професията си или размера на банковата си сметка. Понякога най-големият бакшиш не е в парите, а в уроците, които научаваме, и в силата, която откриваме в себе си. Тя беше получила своя бакшиш, не паричен, а морален. Елена започна нова глава в живота си, изпълнена с увереност и надежда. Тя продължи да работи усилено, но този път с ясното съзнание за собствената си стойност и потенциал. Нейната история се превърна в вдъхновение за много хора, доказвайки, че дори най-малките хора, често пренебрегвани и подценявани, могат да променят света около себе си, когато отстояват принципите си и се борят за справедливост. Тя доказа, че истинската сила не се измерва с богатство или власт, а с характер, смелост и непоколебимост. И че понякога една малка, сгъната бележка може да промени всичко.